Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще правим тунинг предизвикателство преди да започнем. Не забравяйте, че ако искате още такива клипове, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, днес от 16:00, което е точно сега, съм наживо във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay и ще правим обир на къща. Така че линк към стрима може да откриете долу в описанието, ако желаете, може да дойдете и да гледате. О, брат, усещам нещо много лошо. Как ти мириш? Нещо ми падне кръвното. Ти бабичка ли си, какво си? Така не пада кръв. Сигурен ли си? Добре, защо на мен не ми пада, а? Не знам. Защото си различен човек. Връщам се, видях най-хубавото нещо. Дали пари в тя малко хуя ли? 500 000 бонус, о да. Ай, дай ми свитък на дебеля трове! Аф! Аз се возя на влака. Васе? Кво бе, брат? Кани бе! Поканил съм! Не, не си! Монстъра, брат, 3 годишен, със светещи обувки ходи. Дай ми да въртя, аз усещам нещо. Усещаш, гледай са, усеща патка. Айде, давай, айде. Айде завърти! И ще ти се падне! Гледай, дрих. Какво друго съм дрих? Мисте. А, казах ли? Айде, смени си дрехите. Той на котото му трябва, той е като клошар. Удри. Айде, количка, въпреки че шит. Абе, гледай дрехите. Ето идват. Идват към тази. Айде, взимай дрешките и ти. Са ще го спра. Ще ми спреш точно на когато ще ми спреш, Поко. Да. Аз така. Не. Негадно. Пляс, ръчички! И колата! Вързия на поразия! Еми, аз едва ли ще спечеля кола, след като ти я спечеля, ама... Да видим. Няма да има кола. Може да стане чудо. Дрехи. Кола, падна му се кола. Кола му се... Чакай. Не, дрехи. 25 000 чипа. Пак е по-добре. Айде бе! Кой ме стреля, да веднага? Търсете си коли. Е, какво бе? Чакай, не сме почнали, бе. Кой ми спука гумите да му спукам главата? Браво. Не, Айде, аз само гумите да спукавах. Аха! Да, мерси, че ми нашиба истито, са нямам как да търг. Вози ме да си намеря хора. Защо да замиси истито? Да, брат, да то пуши. Е. Дай ми нещо, камера ми, дай си камера, ще мога да намеря нещо. Чакай, не, искам да гледам какво ще избереш. Айде, че ми си яде козунак. Бафо, газ. Монстер, успех да го настигнеш. А не бе, брат, сплаши бъфовото, вас е застрелени. Стой! Ай. Това е на Франклин колата. Нали? Не, това е друг модел на бъфовото. Не, Франклин, на Франклин колата не е ли? Да, точно това е. На Франклин бъфовото е по-хубаво това. Това по-носи, бе. По-носиш, бе. Това е бира, бе. Искаш ли да си пинеш? Искаш ли да си пинеш? Не. Късно! Окей, ако да подходим... Куки, няма нищо тука, бягайте, айде! А така!
Тръгнаха си. Ще заспя като ви чакам. И така хора, ето ги петте коли, които ще тунинговаме. Като монстър, разбира се, е взел най-чудовищната. Ами, давайте да се качваме и да започваме. Какво правиш при мене? Аз съм пръв. Герой ми нещо. Гери, за какво ще стане? Задръстване, забиение. А влизай, бе! Няма. Моята ще е най-хубава. Добре! Оле-ле, поправката заболи! Така, правим и фул тунинг, както винаги. Няма за какво да пестим пари. Ауспух само един, това не ми трябва. Худ. Този не изглежда толкова впечатляващ. Ама и това тука ни хареса доста повече. Така. Клаксон няма да го пипаме. Фаровете сменяваме. Неоните после ще ги пипаме. Разбира се, трябва да си запаметим колата. Че не че за какво я тунинговам. Roll cage задължително отвътре. Няма да продаваме. Някакъв малък спойлер имаме карбонов. Смъкваме я максимално надолу. Трансмисия за състезания, разбира се. Турбо. Накъде без него? И сега гуми. Ей, тези джанти да речем. Този бар отзад няма да го слагам. Лимо. Не знам какъв цвят да избера. Ще я направя гангстерска. Браво. Не ми каза, че и ти ще си в черно. Не. Ей, така ще са. Ей така. Опа. Айде. Ето я и моята. Според мен аз съм на последно място. Да. Козак, това не е твоята, бе. Да. Я, браво, Васе. Виж, виж моите там. Червената, ама стига сте бихте! Това не е червено, бе. Чакай, не мога да видя от тука. Така, паркираме, тък му е станало и ден. Добре, добре, кепи ме. Тая на Фокс е като за погребение, брат. Убий го това, моля. Сега ме подгони полиция. Стига, стига, стига тогава, стига! Някой да ме убие. Не, иди, има кръв върху плата ми. Няма кръв, има. Има кръв, учам да е такова. Идвам. Парай, колега. Айди ме, монстре, приспави се. Аз моята се опитах да я пресъздам уния гангстерските от Сан Андреас, лилавите. Айде да ми направите място да мина тук. Няма как. Чакай, чакай. Когато си дебела свиня и не мога да минеш. Мамка му! Е, виж, това е друг цвят. Ехее, монстър е! Кво е това нещо, е, брат? Ти си като цистерна. Аре бе, той е вдигната бе, човек. Не е вдигната. Главен да отиваме. Окей. Бас джакетсо! Готов съм. През едно ги паркирайте. Хора, това ме кефи много повече, не знам за вас, ама това... Коце, като на погребение става кола си тръгнал. Не, мен ме кефи това си. Уоу! Добре, монстър, давай, отвори твоя звяр. Гумите са колкото мен, брат, погледни! Това го кръщаваме Годзила, разбира се. Добре. Отвори го!
Кефи ме е това. Про БГ. Ролбара отпред на Кефи. Двигателя е готин. Не ми харесва, че е двуместно. Не ми харесва и това, че е отзад, гледай! Само това малкото ли, кво? Мумия ли ще вкараме вътре? Труп ли, кво? Как се пускаш? Чакай, как се пускаш двигателя? Айде. Отдолу нямаш неон, сложил си какви фарове? Лилави фарове, окей. На мен не ми харесва на външен вид определено. Джантите много ме кефят и гумите, че са огромни. Не мога да не ти харесва, брат. Това е най-кулото. Да, да, добре. Така, тая кола. Добре. Двигателя става. Може да го направиш и кабрио, отвътре да. Старичка, обаче доста запазена. Харесва ми. Багажника средно. Да, кабриолет, нали знаеш го си. Да, обаче той е сложил тавана. На мен хич не харесва. Айде махни го. Ей, сега го махаш. Опа. Е, пак добре. Е, става бе, не е толкова зле, кола и за зима и за лято. Така, Фрод, ти си. С твоята... черешка. Черешка, добре. Само не знам защо си сложил това. Какво стана? Рип, изчезна. Дисквалифициран. Дисквалифициран си! What? Брат, това е супер грозно, бе. Какво направи, бе, Василе? Какво му е грозното? Брат, гумите първо не си отиват с света. Това мяза на някакво бебешко лилало. Все едно на бебешка количка, брат. Така. О, прекрасното двигателче. Казах ти, пресъздавам от гангстерския квартал на Сан Андреас. Да, не ти получил. Получи ми се! Не, не. Същия интериор като моя. Опрай си гумите. Да. Опрай цвета малко. Нищо няма да оправям. Добре, затваряме я. И коцака с... какво е това, брат? Тя дори има мокро по... това, плю ли си върху нея, какво? Чакайте, аз се върнах. Чакай, монстър, не бе, чакай, бе, монстър. Джанти, само да кажа, че джантите изобщо не ти се връзват с колата, но окей. Напротив. Чуче, понеже това съм сигурен, че ще последно, виж, съм сложил тъжна музика. Последното място за коците и Фродо се върна. Против, неговата невидима кола. Така, добре, хубав двигател, съчетава се добре с колата. Отвътре имаме спортен интериор. Багажникът е доста голям. И сега остана само да си измислим имена. Монстра е Годзила. Няма! Аха! Вижте седалката! Вижте! Айде... Умряла Годзила! Умряла Годзила! Аз съм като Пеперуда! Така като гледам, според мен само 3 от колите има шанс да спечелят, но не знам, всичко зависи от вас. Линк за гласуването може да откриете долу в описанието. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye bye!